Защо Борисов. Защо си толкова сигурен, че той никога повече не е да е министър-председател, като още март месец може да стане? Не, няма да стане март месец, защото е минус 400 000 гласа в момента. За сега. Ясно, мага. А до март има още време. Ако са максимално честни, ще има сигурно 400 000 изобщо. Все едно, но има... Айде да те върна назад в спомените, защото ти си от тези, дето помнят, а не от тези, които обичат удобно да забравят. Помните ли главният секретар Бойко Борисов, който като се смениха властите и искаше много да стане вътрешен министър, пък те Румен Петков и той каза, аз на Румен Петков да съм главен секретар, сакън, абсурд, вие не ме уважавате мене. Ако не беше така, още щях да набивам обувки на плаца в МВР. И щом сте такива, аз взема да вляза в политиката. Това беше мотива. Този човек да попадне от това министерство там с пагоните, нали, да попадне в политиката не щеш ли. Това беше мотива му. Какъв да е нашия мотив, за да изгребем този човек от политиката? По-сериозно ли е човек да влезе и да го изрита от политиката, след като някой 120 дена не те чува, че му казваш оставка? И не ние. 60-70% от хората му казват оставка. И той не си тръгва. И сега, окей. И сега веднага мотив казвам, е това. Дано да престанете да се гърчите и да се гънете, да се правите на така групата на целунатите, кога правите партия, кога или влизате в твоята партия на Мария Капон, адвокате. Също ти гледаш ни и сякаш виждаш Министерски съвет. Мисъл, тиква до тиква до кратона. Не, министерския, теб специално те виждам като главен прокурор, извиняй. Да. Не, имам предвид като интелектуално ниво ни виждаш, гледаш ни и виждаш Министерски съвет. Така. Тоест минус 3. Така. Извиняй. Значи, защо трябва да правим партия? Това е възможно най-тъпото решение. Ами това, за което говори, това, за което говори Арман, без партия или без да влизате в партия, не може да стане, естествено. Ето, пак се връщаме на там. Гледаш ме и си викаш, е, този е същия като он си. Е, да, ама не е така. Значи, първо има и други варианти. Има умни варианти. Второ. Дай го, той е един умен вариант такъв. Значи, ми е много интересно, без партия как ще стане. Аз не съм казал без партия. Ма ти кажеш, няма ли да направите партия? Не е нужда да правим и... ние партия. Така. Не е нужда да правим ние партия. Това, което аз не помня колко пъти го повторих от трибуната, може би поне 50 дена го повтарям. Така. Всички заедно на площада означаваше едно. Сега, на следващия етап, всички заедно означава отново всички заедно. И това означава, не бързай да се мръщиш, това означава, че сега ще създадем формат. Изпри камъчето, бе, да му се не види. Може ли да довърши или ти като Слави Трифонов, нали? Ще говориш само ти. Вече искаш... трябва да почна като баща, да стана строг баща. Такъв, да. Така, общ фронт, всички също ГЕРБ, но, Сашо, навърха, така. Гражданите. Партиите ще бъдат само стъпало, защото всъщност партиите са инструмент, крива штанга, каквото имаме това. И да, ти си прав в едно, закона допуска единствено партии, но има, да кажем, че има и друга възможност. И да, не става без партии. Затова ние ще съберем общия фронт и в него ще има и партии. Но гражданите ще бъдат най-отпред и най-отгоре. Не бе, ала балистика, поредна ала балистика. Арман, кажи го с прости думи. Адвоката по килифарски го върти и суче. С прости думи това, което той ти каза, означава следното. Да, закона е ясен, могат да участват само партии в изборите. Така. Точка. Всички знаем закона. Така. Това, което той се опитва да ти каже, че трябва умно, а не глупаво, да се намери огледален образ на площада, на площадите. Добре. На площадите бяха събрани хора от 30 различни партии и един куп безпартийни, които не членуват никъде. За да направиш огледален образ на площада, на протеста, така, който бил подкрепен от 60-70% от хората, трябва да се намери форма на събиране на тези, които искат да свалят диктатура. Би трябвало сега сте намерили сега да... Формулата намерили е следната. Сме... Така. Формулата е всички партии, които са склонни да настъпят собственици идеологически различия, поне временно. Така. И да се обединят и с безпартийните качествени така хора, които са склонни да работят за България, да се съберат на едно място, за да изметат кочината. Огледален образ. Това означава само... да не се караме кой от ЦСКА и кой от Левски. Само, че под място, ама това е сложно под нещо. Под място какво разбираш?
Дай субект, дума, коалиция се нарича. Коалиция, бе, Сашо, какво коалиция. Добре, бе. В тази коалиция трябва да се съберат хора, които иначе не си говорят за политика. А вие тримате като какви участвате там? Партийни членове, симпатизанти? Аз лично съм партиен член, те са безпартийни. Нали, това е известно също. Виж, Диков, ние можем да работим свързващо звено. Не, бе, аз не виждам нищо лошо. Не, ние можем. Ние това, което правим, явно ни се получава добре, ние ще сме свързващото звено между партиите и гражданите, защото гражданите са по-важни от партиите. До сега, в цялата ни най-нова история, винаги партиите са били начело. Това, което ние искаме сега, гражданите да бъдат начело, а партиите да бъдат просто инструмент. Не, бе, ясно, адвокат има тип, знаеш много добре, тук трябва да има някакъв юридически... Не, коалиция се нарича. Да, добре, коалиция, да. Добре. Коалиция, никакъв проблем няма с това. Партия няма да правите, доколкото разбирам, така ли? Ето за 3 месеца само Цветанов може да направи партия. Дори да беше възможно. Не ни е нужна партия, аз не искам партия да правя. Не ми е нужно това нещо. Това е и моята теза. Всъщност, 9 от 10 човека на площада са ме питали, ще правите ли партия, така, и имат желание. Обаче аз съм виждал как се прави партия. Виждал съм как се правят партии. И това е изключително трудно дело. Не, бе, окей, кажи ми, влизате ли тогава... Не е възможно сега да ти кажа да направим партия. Това е много трудно нещо. Да. Добре. Може да имам голямо желание, но всъщност нямам и желание. Абе, хората чакат от вас да кажете под каква форма... Това, което се чудо тук, е добре. Но има и още нещо. В шикалкаването ще правим или няма ли да правим партия. Казваш днес, да, ще правим партия. В този момент... Абсолютно всички партии, които, някои от които бихме желали да коалираме, настават срещу тази нова организация и настръхват. Защото това е явна конкуренция. Една подобна организация ще бъде привлекателна за всички тези, които са разочарованите избиратели. Тя ще привлече от ГЕРБ. Значи Арман каза, на едно място ще съберем, не знам. Да. Ти говори за организация, бе. Да. Каква организация тук? Ето това е същото звено. Отровното крило и гражданите ще стъпят върху всички партии, които са достатъчно приемливи и разумни да участват в общ фронт всички заедно срещу ГЕРБ. По-ясно от това, освен да го нарисувам. По всички заедно, вие каните партии за честни избори да насреща. Идва Тошко Йорданов, представител на Слави, Майя Манолова, Демократична България ги няма. И той ти пише един фирман с още по-големи алабалистики до объркания. Нищо не, по-късно казаха, че при следващата среща ще дойдат. Не могат всички да озреят едновременно, Сашо. Само си представи СДС преди 30 години. Социал-демократи, радикал-демократи, студенти, свещеници, синдикати. На който прилича тая коалиция? На хомогенна партия? Нищо подобно. Та имаше каквото се сетиш. Адвокате, влизате в парламент. И по всяка, не по всяка вероятност, почти сигурно е, че ако иска да управлявате, без БСП няма да стане. Какво правиш тогава? Трябва да избираш или с ГЕРБ, или с БСП. Какво правите? ГЕРБ не може и няма да бъде никога вариант. Аши, път е един. Т.е. правова, свободна, демократична република. Майко мила. Стой мира малко. Това са основните ценности, без които не можем. ГЕРБ априори не влиза там, защото те са диктаторска партия. Така. ГЕРБ ги изключихме. Така. Ако БСП припознаят тези европейски ценности, искат да работят за това, забележи обаче, етапа след парламента, т.е. вътре в парламента, ще седнем и ще говорим. Тоест, пичове... Ама сега пееш песен, която напълно подкрепям, а преди това се изпъчи преди месец-два ли? Стой. Никога с... Ама бъркаш боя ситуацията, Сашо. Сега говорим за нещо бъдеще. Сега ние ги поканихме и тях, дори и ДПС. Да. Вие в момента парламента легитимирате диктаторското тиранично управление на Борисов. Излезте оттам, елате към протеста, нещата изглеждат така. Те продължават да стоят и да правят някакви недъгави, конвулсивни опити постмортем. Сашо, преди два месеца ги поканихме да напуснат. Затова, Сашо, ние сега разделяме бой от ситуация. Сега с вас не правим нищо. Това, което ми говориш, е вече корено различно и го подкрепям днес две ръце. Не е корено различно. Просто до сега съм давал на всички отделни парчета според ситуацията. Защото, виж, въпрос на изключително сложен баланс е да задържим всичките тия хора на площада, които са от крайната левица през центъра до крайната десница. Ясно. Затова давахме отделни парчета. Сега ти казвам, докато БСП и ДПС не излезнат от парламента, ние не говорим с тях. Утре, ако те разпознаят основните европейски демократични ценности, ще говорим с всички. Това е вече съвсем друга приказка. На площада, ще ти дам пример, на площада казвахме, елате всички. Всеки един, който е дошъл от Румен Петков, до който се сетиш,
и е подал ръка, аз съм е приел. При положение, че аз от 15 години обикалям телевизията на Десиш политик, ръка не съм подал. Защото те работят срещу нас, гражданите. На площада обаче в името на този баланс аз направих нещо, което не съм правил никога. И ако утре това се случи и те припознаят европейските ценности, ще подадем отново ръка, Сашо. Скоро ще отправите ли покана за нова среща за, така, поне за сътрудничество при контрола на изборите? Да, ще отправим, защото имаше много ясни изявления на генерал Атанасов, който му прави чест, който каза, че при следваща среща е готов да се присъедини, защото това е процес, който охранява от кражба гласовете ни и това е основно право, залегнало в Конституцията на България. Тук няма партийност. Вярно е, че сега тръгвате, професоре, като Димитър Общи и по-скоро като Левски, може би. Не го казвам с слушане. В момента имат сила за такова, аз съм малко уморен. Обаче, Сашо, има и един трети вариант. Нали, все пак трима души сме три мнения. Просто от утре нищо не правим. И аз мисля, че би било чудесно. Скоро ще има избори. Ще видим каква е подредбата в парламента. Правителство няма да има. Вероятно, президента Радев ще управлява два или три пъти. И ако се изчака един такъв момент, струва ми се, че би било подходящо тогава да се правят силни организации, коалиции, нова партия и всичко останало. Но това би било чудесно, да. Би било чудесно и бихме си починали с удоволствие, особено аз. Нищо не правим, оправите се сами. Нямате нужда явно от някой, който да ви обединява. Не, много е хубаво това. Много не, е хубаво. Той е хубаво, аз ви се чуде. Много как е хубаво, издържахте 4 месеца, как издържахте? Аз съм точно за това. Мисля, че би било чудесно и на всичките обвинения, партия или не партия, слагаме капак, правете си каквото щете. Чудесно. Провала е гарантиран. Толкова дни, това не е... А е толкова дни. А толкова преглътната отрова. Малко ли е? Мразят ви, бе. Какво по-колко? Абе, виж какво, има хора, които като ме мразят, ми е безразлично. Обаче, когато омразата идва от себе подобни, това ме удря. И... Това е неприятното. Арман, тръгвате, доколкото разбирам, да правите комитети или какво да правите? Да, тръгваме. Вече посетихме Дупница, Благоевград, Кюстендил, Перник. Да. Няма да е поведнъж, защото сведнъж не става. Сега заминаваме за Варна, Габрово, Плевен, Добрич, Провадия. Да не изтърва нещо. Да правите явни, революционни комитети. Явни, да. Ние всичко правим явно. Откакто сме излезли на екран или пък на Мегдана, всичко правим явно. Нищо, че не слушат, за да хванат нещо тайно. Само харчат пари. Всичко правим явно. Могат да го тайно, чуят. До парите, тъй като Арман, адвокат, въпросът с парите, докъде го докарахте? Значи в момента сме прескочили 170 хиляди, не мога да ти кажа точно сума, ще те гледах онзи ден и готвим отчет, подробен отчет, който надявам се да стане готов до неделя, защото имаме един чувал буквално касови бележки и фактури. Готвим отчет за похарченото до момента. Все още имаме, мисля, че около 45 хиляди лева налични по сметката, които харчим за целите на протеста. Няма как да не те попитам задочно от тя иначе се нарича Ива Никола, аз се наричам Клеопатра, поради нея фатален характер и начин на писане. Питате откъде пари да издържаш двамата си сина, които са в чужбина. Добре, благодаря. Ти си чел, предполагам, материал? Не, аз. От вчера го огромен материал. Такива неща не посвятени на... Сега, първо, регистриран съм като физическо лице по ДДС от 2008 година, да речем. Нали, което частично отговаря на въпроса на всички тези, които имат повече от 2 мг силово вещество от раменете нагоре. Второ, издържам двама синове относително. Първо, таксата в момента на средното хлапе е 9250 лири на година. И двамата кандидатстваха и получиха заеми, специфика на британското образование. Издържа големия 4 години. В момента, в който замина брат му, в този момент той работеше вече 2 години. Последната една година почна да работи на две места. В момента, в който брат му замина, аз почнах да издържам него. Спрях да издържам големия. И така, в смисъл, в Англия конкретно и въобще в Европейски съюз е изключително лесно да издържа студент. Аз познавам, примерно, съотборници на големия ми син от националния отбор, които заминаха. Бащата на едно от неговите приятелчета, който аз познавам великолепно, е строителен работник, Сашо. Сина му го приеха компютърни науки в Холандия, в един великолепен университет.
И момчето на първия месец си намери работа и почна да разнася пици. Баща му няма как да го издържа. Така че приказките, видиш ли, Бошков плаща и това ти онова, и това е хубавото на западното образование, освен че е великолепно. Там всичко е бяло и прозрачно. Влизаш в сайта, виждаш колко струва университета, виждаш как се получава финансирането и така нататък. И да, аз издържам ги, но издържам един. Първо, дори аз трудно бих успял да издържам двама от тримата. Второ, дори да успея, не считам, че това е възпитателно. След като го подкрепях 4 години, нали, като изключим таксата за университета, която си е за негова сметка, мисля, че това е съвсем достатъчно. Близо 100 000 човека са прочели един материал с заглавие Хаджигенов, по себе си реседи, че останалите в България са тъпи и необразовани, откъде взима пачки да издържат двама студенти в чужбина, говорите за този материал, ти го отговори. По себе си реседи, че останалите... тъпите необразовани. Казва ли си такова нещо? Значи, това вчера, оставяйки обувките, защото имах 6 часов разпит в следствието, аз отидох, оставих това са на двете ми деца, тренировъчните маратонки, заминавайки за Англия, всеки един от тях беше член на националния отбор по кикбокс. Така. С достатъчно много международни награди, не само български. Значи Звездомир, извинявай, не Иван Николов, Звездомир е за синовете. Сета, да, имал съм удоволствие да разпитам като свидетел в зала, великолепен специалист е мастър Гъркова. Това, което пропуснах в бързината, тръгвайки си, пишейки го на тръгване от площада, напиша като премиера. Това е моя грешка. Хубавото на всичките тия, които дигнаха джангър, образовани, умни, интелигентни хора, като Недялко, като Жоро Трабата и като разни други. Жоро Харизанов имаш предвид. Няма представа. Чувал съм, че има такъв човек, Жоро Трабата, който държи някакви сайтове от типа на Недялко. Времето беше шеф на Напоителна система, да. И затова... Аз не знам дали е същия човек, но знам, че има едни сайтове, които са от кафявата част на медийното пространство, които са стопанисвали от Жоро Трабата. Идея си нямам кой е този човек, но той също е възмутен от моето поведение. Първо, четенето с разбиране, дори с пропуска, т.е. не успях да напиша явно в ходенето като премиера. Четенето с разбиране повече от две думи тъпи и необразовани. Останете 4 изречения, нали, явно не сме стигнали до тях. Освен, че е нарочно цялото това стигане. Никой не се обиди, че го държат като роб 11 години. Никой не се обиди, че го крадат така, както никой не го е крал. Никой не се обиди на това, че го репресират и се държат с него, както аз не си държа кучето. Изведнъж се обидиха, че са тъпи и необразовани. Що се обиждат? Аз това не мога да разбера. Бойко въведе преди 11 години това. Аз съм прост и вие сте прости. Никой не му се обиди. И затова се разбираме допълно. Да, и затова се разбират, цитата. Точно така. А пак ти казвам, аз съм написал 4 изречения, в които последните две думи са тъпи и необразовани. Пропуска, който е моя грешка за допълнението отзад, окей. Дори не съм го видял, защото аз влезнах в следствието и целият този джангър го разбраха 6 часа по-късно. Както и да е, нали, това е дребен проблем. Това е моя вина. Някак си ще трябва да живея с това. Толкова по въпроса. Не знам, защо се обиждат. А отгоре на всичкото, аз поред тях къде съм завършил? На луната, сигурно. Всъщност, това беше упрек, както упрека към здравеопазването, това е упрек към образованието и упрек към правителството на Борисов. Защото те превърнаха жалките остатъци от българското образование в печатница на дипломи. И да, упрек е. В момента можеш да си караш 15 дипломи. Нали? Както направи Бойко, както между Цветанов ще же стане доктор на науките. Бе, добре, че го хвана някаква медия. Беше му бяха му написали дисертация в Благоевград, ако не се лъжа в ЮЗО. Дисертация готова. Винага ти казвам, Гешев е на път. Докторантура прави Гешев в ЮЗО. Хубав пример, това го пропусна. Гешев, той е човек, който не е отворил правна книга през живота си, утре ще е доктор по право. И то международно право, доколкото не знам. А той, защото научил нашето, нали? Тогава ще учи международно. Да. Е, това е чудесен пример. Как не се обидиха на това, че нашето образование е печатница за дипломи? Няма да се обидат. Окей. Аз ще живея с това. Направил съм своя избор. Изборът е великолепен. Всъщност не аз направих избор. Аз насърчих децата ми да отидат в чужбина и им казах, ще ви подкрепям колкото мога. Имайте готовност, нали, с гражданските ми позиции, най-вероятно няма да мога. В момента, в който голямото хлопе тръгна след тежка контузия с без една ръка буквално там, не можеше да работи. В момента, в който омахнаха железата и се установи, че има още една ръка, той си намери работа почасова. Аз продължих да му пращам парите, нали, които му пращам. Но той си намери почасова работа. Средното хлопе сега, той все още иска да се състезава. На него съм оказал това, което казах и на големия, защото това е огромен труд да учиш в престижен университет чужбина. Големия се дипломира така съвсем нескромно с почести. Т.е. за тия, които не знаят, това е A+ оценка, т.е. пълно 6, както завърши в България, така завърши в Великобритания, което
За тия, които не знаят, това е огромен труд. Много малко хора успяват да постигнат такъв успех. И не ми говори да се защитава. Как се скъса от учене, за да бъде между първите пет всяка година. За това говорим. За всяка за това година говорим. Да между първите пет от целия свят. И да се състезаваш на ниво национален състезател и да представяш България на ниво да носиш медали от европейски световни първенства и световни купи. Значи това е невероятен труд. Аз затова съм им казал, пичове, докато се състезавате, аз ще скъсам задника и ще ви подкрепям, защото няма такава работа по часове или каквато ще да е. Ма вие съвсем устаряхте. Сега за деца, за внуци, моля ви се. Аз за Клеопатра се чудя. Те нарочно да натискат там, което най-боли Арман. Ето е разликата. Абе, по времето на Клеопатра не бяха ли трима пича някакви императори, триумвират? И какво беше? Деца бореха за нея. Честно казвам, не съм... И нещо не имаше Помпей, Марк Антоний, не знам какво нещо съм забравил. Сашо Диков, аз ще пропусна тук. Сашо, и ние сме трима, не сме императори, обаче всъщност се оказва, че Клеопатра се бие за нас. В смисъл, кого да усере повече? Всъщност, нещата са се променили от времето на Римската империя. И като минеш от синия към кафевия цвят, и нещата си идват на място. Последно изречение, 44-та минута, говорим, професоре... Диков, да ви припомня думите и съвета на една видна столична актриса, с която съм близък. Парламент, премиер и министри задължително преди да я поемат поста си, трябва да бъдат подлагани на 3 броя изпити. Трябва да пишат по диктовка, да бъдат изпитвани в четене с разбиране и да бъдат склонни да напишат съчинение по тема. Резултатите ще бъдат фантастични. Помисли си, кому предполагам, на кого предлагам това. Тук ми подсказва да слушалката, че за 7-ми клас е това изпитание в момента. Герб го закъсаха със страшна сила, ако ги подложим на това изпитание. Да. Но в 7-ми клас резултатите са много тъжни. Някъде бяха 42%, които покриват тези тест. Функционално неграмотни. Да. Трагедия пълна. И сега стигаме до там тъпи на образовани. Благодаря ти, Бойко. Сашо, шегите започват да стават край неуместни. Край последно изречението, да. Започват да стават неуместни шегите. Толкова е зле България. А ние обикновено, като си говорим тук с години, обичаме да се шегуваме един с друг. И слава Богу, имаме чувство за хумор и се понасяме. Свършва времето на шегите и затова е виновен отново Бойко Борисов, така че ако случайно ни види сериозни, да не вземе да се изненада. Уважаеми зрители, това беше от Тройното трио с тазмесечната му дисекция.